Намирам се в Симеоновата градина, Пловдив. Съм седнал на една полка тук. Там, че малко е лед. И нататък има още. Вижте градинката. Чакайте, е вода. Там има още едно езерце. Тук е паметника на Раковски. Георги Сава Раковски. Има дори цветя, някой му е поднесъл. Ето натам вижте как е. Хубаво местенце. Минавайки, рекох да поседна и да кажа няколко думи по един въпрос, който току-що след предаването Пловдивска обществена телевизия на предаването на Агората говорих с зрителите там по една такава тема. Защо демокрацията ни е тежко болна? И поговорихме. Когато човек разговаря по такива теми, по време на разговора идват разни идеи, хрумвания, мисли. Осъзнаят хората някои истини. И това е хубаво. То показва именно, че има смисъл да се разговаря. Ако ще говорим така, вижте колко е именно ценно това по някакъв начин взаимно се влияем на съзнанията и в съзнанието на отделните участници в разговора се появяват някакви движения, трепети и благодарение на които в един момент човек осъзнава някаква истина. Нещо ново е научил, разбрал, постигнал. И ето аз сега само от това искам да... Не мога много да говоря неща, които исках да кажа, пък не казах, които ги казах, пък не както трябва да ги казах. Нали. По тая причина мога още доста да говоря, но ще стане досадно, само един такъв момент. Осъзнах в един момент, че ние, гражданите, носим огромната отговорност да влияем на политиците си до такава степен, че те да започнат да се променят към по-добро, да променят съзнанието си и поведението си към по-добро. Значи ние българите носим отговорност, с пълната отговорност носим за състоянието на демокрацията ни. Според това какви сме ние, такава демокрация имаме. Ако нещо куца в нас самите, то по тая причина то куца вече и в демокрацията ни. Значи нашата демокрация е проекция на нас самите. Ние имаме задължението да непрекъснато да изнасяме някакви уроци на своите политици, да им влияем, така че те да коригират своето поведение и по този начин ние им помагаме да се предпазват от грешки. От друга страна, пък самите политици също трябва да влияят на избирателите и те влияят по някакъв начин, именно раздражаващо им влияят. Когато политиците не си изпълняват ролята. Политиците трябва да са по-добри в това изкуство, в този занаят, наречен политика. Но у нас нещата не са така. И се е стигнало до там и затова ни е болно. Демокрацията, че ние гражданите сме в някакъв смисъл по-добри от политиците си, защото до някъде си разбираме собствения интерес и би трябвало да изискваме от политиците да работят за задоволяване на този наш интерес. Сега друг е въпрос, че има много хора, които пък не разбират какъв ни е нашия собствен коренен интерес или фундаментален интерес.
действителния ни интерес и живеем с някакви илюзии. Има такива хора, много са, за жалост. Но пък това, което смятаме за елит на нацията ни, интелектуален елит, духовен елит, и хора са призвани, понеже първи осъзнават някои неща, да заявяват гласно това, което мислят, те да повлияят на народа, на мнозинството от хората, защото не може всички да са добри във всичко. Всеки си, ето, мислителите, интелектуалния елит, духовния елит трябва да се изпълнява ролята. И значи философи, там, мислители, други социолози, психолози, тия хора имат дълг да мислят повече. Това е тяхното основно занимание, да мислят. Те трябва да са по-добри в това. Да търсят истината и да я казват гласно. Да я разпространяват тази истина, по този начин да влияят на съзнанията на хората, на мнозинството от хората, чрез медии, достъпни канали, интернет в момента голяма роля има. И тази истина да се настанява в съзнанията на хората, а оттам вече хората да почнат да влияят по-активно върху промяната на съзнанието и поведението на политиците. Излизайки на улицата, протестирайки, оказва се, ето, примерно в Румъния, хората си изпълняват ролята, в Гърция, да речем, си изпълняват в по-така зрелите традиционни демокрации, западни, в Англия, в Франция, в Америка. Хората си изпълняват ролята на граждани, активни се протестират, показват. Там елитът, така наречената интелигенция, елитът си изпълнява ролята, мислят сериозно, не позволяват да бъдат подкупени, да правят сделки, нечисти сделки със съвестта си. Там не си го позволяват тия хора. Изпълняват си мисията, там се ценят уния, които казват истината, а не уния, които са лъжци, манипулатори, които изпълняват мръсни поръчки, медийни. У нас точно тия действия изпълняват мръсни медийни поръчки, те са най-високо платени, а тия, дето казват истината, пък са или обругани, или са изгонени от всякъде, за да нямат достъп. Затова ни е и болно демокрацията. Значи, заболяването на българската демокрация се дължи на това, че общо взето никой не си върши работата и всеки се меси в чуждата работа. Политиците не си вършат работата, търсят кой да ги купи, за да изпълняват мръсни поръчки. Така наречения елит, интелектуален, духовен елит, пак представителите му търсят кой да ги купи и даже се обиждат, когато никой не иска да ги купи и съвсем не си вършат работата, а тя е да мислят, да търсят истината и да я провъзгласяват гласно и да я прокламират, ако искате, да я изнасят, да я пишат. Това им е работата. Никой не си изпълнява работата у нас, а пък народът трябва да изпълнява, когато има добър елит, водачи. Имат си тия хора, множеството от народа имат си задача да дават знаци на политиците и да внасят корекции в тяхното осъзнание и поведение. Когато са забелязали, че политиците именно се позволяват да с техните пари, парите на данъкоплатците, да не боравят както трябва, да ги употребяват не за това, за което са обещали. Значи, политиците си правят това, което ние гражданите искаме от тях. И ако им позволяваме да си правят всичко, те ще си правят всичко. Ще се гаврят с нас, ще самозабравят, самонадеяни,
и ще ни се мислят за господари. Всъщност истината е, че ние сме господарите, ние гражданите, ние хората сме господарите, а политиците са наши слуги. Който си мисли, че е обратно, да има много здраве от мен. Бойко Борисов се мисли за някакъв главен чорбаджия и господар на държавата, да има много здраве от мен. Много се е объркал нещо. И аз исках да кажа, пък в един момент се отказах да кажа, че аз съм готов на такива, нали, хайде Бойко Борисов да не се правя, нали, на маняк, но аз съм готов Бойко Борисов да му преподавам, пък ако не на него и на други, да му преподавам уроци. Той някои много прости истини съвсем не е наясно горкия и живее с някакви мании, фантазии. Тоест, аз го казах това в предаването, властта действа като наркотик, той е Бойко Борисов е зомбиран, опоен от властта, самозабравил се и сега си живее в някакви илюзии, че ние господари, че може да прави каквото иска и наистина всичко в крайна сметка зависи от него, каквото той каже. И това е път към диктатурата. Ние сме, значи, в навечерието на една диктатура. Изпуснем ли сега решаващия момент да покажем, че така не може? Нека да управлява, но той трябва да осъзнае, че е много трудно това. Той отначало, преди да стане премиер, беше кмет, нали? И когато стана премиер, той първият момент, даже той разбираше, че не е подготвен за тази доста сложна задача. Се искат и познания, и способности, той ги нямаше. Но минаха 2-3 седмици и той изведнъж се похвали пред медиите, че то да си премиер било още по-лесно, отколкото да си кмет. Правиш каквото ти изкимне и така нататък. Виждате човек, който е неподготвен, не разбира, нали, може да донесе страшни поразии. Затова той привикна да се изказва по всички въпроси, макар че по нито един въпрос не разбира нещата, но повтаря каквото е чуло тук-там. Днеска каже едно, след 2 часа казва друго, след това забравя какво е казал, казва трето, нали, мени си позицията. Това е показател, че той човек изобщо не е наясно с задачите си. И сега ние сме допуснали точно такъв човек да взима най-възловите решения в страната. Правете си сметка. Затова нямаме и напредък. Сега има около него, що годе умни хора, реформатори. Те нямат ресурса, нали, да му повлияят. И виждате, той, ако му кажат нещо, почва да се обижда и да им се кара, макар че няма тая власт. Значи ситуацията е много сложна и много интересна, много и опасна. И ето аз, ако трябва, докато не ме изгонят от предаването ми, но всеки път, ако трябва, ще говоря по тия въпроси, докато омръзна. Трябва да стане нещо като нов Вучков, но ще повтарям. Все едно и също нещо, че трябва ние гражданите имаме задача, мисия и тия най-прости истини да казваме гласно и да изискваме от политиците да си вършат работата съвестно и щом сбъркат да излизаме на улиците и да не позволяваме на кукловодите, защото когато ние сме истинските, казах господари, ние сме уния, които трябва да дирижираме събитията, гражданите, а не кукловодите, не задкулисието. Щом ние не си вършим работа, тогава се намират други, които почват да вършат нашата работа, всъщност да си провеждат собствените интереси. То това е борба. Политиката е борба. Който спи и не си върши работата, изпуска контрола върху събитията и нещата тръгват в лоша посока. Толкова, темата е много интересна, но това го казах, за да не го забравя и да го фиксирам по някакъв начин. Ще сложа клипчето в блога си. Благодаря ви за вниманието. Всичко добро, бъдете здрави. До нови срещи.